Доброто се спусвате у нас в 9 сутринта. Засилен трафик се очаква по автомагистрала Тракия в последния от поредицата почивни дни. Заради ремонта на магистралата е създадена организация за регулиране и пренасочване на движението при натоварване по различните направления. В момента движението по стария път към Стара Загора е интензивно, но още няма задръствания. Предвиден е обходен маршрут и през Димитровград и автомагистрала Марица. В ремонтирания участък при 160 км, където движението се извършва двупосочно в едното платно, ще бъдат осигурени две ленти за движение в посока София до 10 май. Препоръчва се използване и на слабо натоварения подбалкански път. В България пристигат още близо 274 000 дози от ваксината на Pfizer срещу коронавируса. След доставката им в логистичния център, те ще бъдат разпределени до всички точки на страната. А за последното денонощие са поставени 8887 ваксини. Близо 220 000 българи вече имат по две дози от ваксината. Продължава и работата на зелените коридори в страната. В Пирогов ще работят 5 пункта за вакциниране до 17 часа. В Военно-медицинската академия центърът за вакцинация отваря в 9 и ще работи до 13 часа. Кабинетите за вакцинация в Александровска болница ще работят от утре от 9 до 17. В Асеновград разкриват нов зелен коридор от днес. Той ще работи от 8 часа и 30 минути до 13 часа и 30 минути. Желаещите да се вакцинират ще бъдат допускани до кабинета на групи от по най-малко, най-много 10 души. Не е необходимо предварително записване. Най-много антитела имат хората, които са преболедували и се вакцинират, както и тези, които са се вакцинирали с две дози. Това заяви в студиото на деня започва доктор Ирена Иванова от болница Свети Иван Рилски. Макар и рядко, според нея, има пациенти, които не изграждат никакви антитела. На този етап е рано да се прецени колко време се задържа имунитетът. Важи този постулат, че при по-тежките случаи се изграждат повече антитела. Това, което аз съм виждала, е до 8-10 хиляди, например, докато средни и леки форми могат да стигнат до 2 хиляди, даже и под 1000. Защо това е така? Най-вероятно зависи от вирусното натоварване. Също така мога да кажа, че след вакцинация титъра на антителата е доста по-висок, отколкото след едно леко или средно боледуване. Така че вероятно това има значение. Междувременно 631 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 6724 теста. Положителни са 9% от направените проби. 56 са починалите с COVID-19. Оздравелите отново са повече от заболелите. 726 са преборили болестта. 19 души загинаха, най-малко 70 са ранени след струтване на надлез на метрото в Мексико Сити. Инцидентът е станал около 22:30 местно време по линия 12, чийто строеж беше съпътстван от скандали за некачествена работа и корупция. При струтването мотрисата на метрото е паднала върху движещите се по пътя отдолу автомобили. На място са изпратени десетки линейки и спасителни екипи. И още от света един човек загина, десетки са ранени при мощно торнадо, което премина през няколко американски щата. Стихията засегна Тексас, Джорджия, Мисисипи, Южна Каролина и Кентъки. Жертвата е мъж, върху когото е паднало дърво. Около 50 милиона американци в централната и югоизточната част на Съединените американски щати са в обсега на природното бедствие. Нанесени са сериозни материални щети, а хиляди домакинства са без ток. И към нещо положително на финала на емисията, кучето на ирландския президент открадна шоуто по време на негово телевизионно интервю. 7-месечното котре Мисначъ не се притесни нито от камерите, нито от факта, че стопанинът му, президентът Майкъл Хигинс, е зает да произнася важна реч. През цялото време кученцето се опитваше да привлече вниманието на стопанина си и да го накара да си играят. А това му спечели симпатиите на хора както в Ирландия, така и по целия свят, след като видеото беше качено в интернет. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.